са били да които се случват. Просто на положение. So thank you for being here and for covering the whole event, and do not hesitate to ask any questions. Благодаря на доцент Сухов. Продължаваме с господин Георгиев, заместник министър на отбраната. Благодаря ви, уважаеми представители на медиите, уважаеми гости. Най-напред бих искал да ви приветствам с добре дошли, да ви благодаря за интереса към движението и да ви пожелая успешна работа. Разбирам, че над 30 медии са акредитирани да отразяват тази годишното издание на изложението Хемус 2022. Надявам се, вашето отразяване да допринесе за пълноценното информиране на заинтересованите страни в българското общество. Международното изложение Хемус 2022 се провежда по подпомагане на Министерството на отбраната и Министерството на икономиката и индустрията и съобщението. Броят на участващите показва засилен интерес към Хемус 2022 и говори за амбицията на България да взема и да поддържа определената ниша при разработването и производството на продукция, свързана с сигурността и отбраната. The number of participants which has grown shows the interest in the exhibition and also helps the Bulgarian defense industry to maintain its position in the market and provide products for the national and international defense. 15-то специализирано международно изложение за отбранителна техника и услуги Хемус 2022